Как да управлявате големи екипи ефективно? В следващите секунди ще научите ключови стратегии за успешно управление на големи и разнообразни екипи. Важно е да разберете своята роля като лидер. Поставете ясни цели и очаквания. Използвайте подходящи комуникационни канали. Укрепете доверието между членовете на екипа. Стимулирайте креативността и новаторството. Предоставяйте редовна обратна връзка. Наблюдавайте и разрешавайте конфликти бързо. Инвестирайте в развитието на вашия екип чрез обучение. Осигурете подкрепа и ресурси за членовете на екипа. Разпознайте и награждавайте успехите на вашите служители. Използвайте данни и анализи за вземане на обосновани решения. Поставете приоритети и делегирайте задачи ефективно. Създайте среда, която насърчава сътрудничество и взаимно уважение. Следвайте тези стратегии и успехите няма да закъснеят. Хареса ли ви? Абонирайте се за още полезни съвети.